Здравейте, правим да играем в Troll Wars. Аз съм Анди и това е новата ни поредица до Walking Dead сезон 1. Така, без трябва само 2 секунди ефирно време. И така, чудите се сега. Подхванаме няколко поредици и нито една не е кажа. Първо 3-4 дена нямаше въобще в града. Нито с компютъра, нито с нищо. Второ, нямам време, защото започна втори срок, тестове. И трето, нямам време. Другото, което е, че очаквайте след няколко дена Minecraft Story Mode и мафия. Ама мафията малко към края ще има затруднения. Тук ако не изкарам дори оценки, съм загазил. Добре. Всички епизоди са отключени на мен, аз съм с такава версия. Аз съм стигал до тук, ама не съм го направил. Просто стигнах и не съм го направил. Добре, да започваме. Ще се води тази поредица, както и Story Mode, много редовно. Тук на лампата ми никакъв намередзи. Ето ги, те са 5 епизода. Всичко ще се води в един плейлист. Малко деба. Още един. Няма да е трепа, защото ще се води. Добре, почваме сезон 1. Епизод 1, сезон 1. A New Days. This is game. Аз първо като не се свалих, чудих се да почвам по сезон 2. Ама викам, сега ще кажа, първо трябваше мен сезон 1, както е по най, сезон 1, след това сезон 2. Това втори път да почвам да снимам, първия път да оправя звука, натискам да се апликира това, деца правя и бъгна. Аз рестартнах компютъра ми вървеше с 10-11 с 3 FPS, па сега ми върви с 25. От 11, 25. И така. Бедо. Well, I reckon you didn't do it then. Дядка. Does it really matter? Nah, not much. I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how. Чакай сега, ако нямам нищо против, аз да махнете графикс.